YouTube днеска правим епизод втори на League of Legends на топ с мен Extreme 2 на... Алко, ти ли ще бъдеш на мид? Да, с Хеймър. Ясо 05 е на мид, Jinx и Хинзао са на бот. Ето ви, че техния отбор Мордекайстер, Фиора, Дрейвън, Ренгар и Мис Форчун. Ще ги сцепиме. Да. Не ги подценявай. Отзаде ги сцепме. Аз ще игра с Талон. Ще тук де. Стой, сега ще види ела тука. Фиората е при нас. Ела, за да си подмами, бе. Еми тя вече разбра. И мен е Мордекайстер. Гвасе. Има джунгъл, всеки случай ще сложа лард. И джунгълен. Ти машини. Ако сложи 3 машинки, бе. Три ми се заредат. Да през колко време си? При мен е и Jinx е Дрейвън и това. Зарежда се много временно. Сложим една тук да ендуел уния тъпия Ренгар в кръста. Да, колко е просто... Така се разделите и малко, ще им тук. Техният Ренгар се казва Боне 1, 2, 3. Как? Боне 1, 2, 3. А Фиората Григор. Григор 2000. Грегор, бе. Ми даде Григор път. а Ренгара Боне. Теди. Зато ако не го направи кил. О, Несо, при нас ще бъде само Фиората. Да, бе, Теди бе ще го направи, бе. Където е на половин кръв и повече ще го направи, бе. И аз не стига. Григор. Не стига, бе. Григорчо. Да, кога втори дигна, бе? Тебе те удари. Аз съм втори. Ето и аз съм втори. Стига бе, бате, бе. Тако само мене бие. Грегор. Ябото отици. Цурлак. Мис Форчун Пафун. Грегор. Алко? Алко? Да. Тук ли си, бе? Виж техната Несо е Григор е при нас. Не слегайте, верно, клипе. Не, баш стига. Добре. Път много бързо ми скави тата по миналата. Аз по-мина. Свети мина. Несо. Нищо. Ще кажем, утре сме на даска, обате. Ей. Крива мендия. Несо, то Грегор не мога уби. То 102 АД, бе. Майка. Аз съм с 94. Теди беше прав, че Фиората е 30 лево. Щом си купила руни. Сега ти може да си купил руни, па да аз па. Да не е дигнала 30, па да си има руни. Както и аз не съм дигнал 30, па си има руни. Почти си 30. Почти, ама. Съм си взел. Те машините ми Несо, обаче трябва да държиме под натиск, да знаеш. Техният Ренгар е първи лево, даже не си купил уитеми. Да, много по-добре. По-добре, много ясно. И после ние като станем станем 7-8 лево и той идва тук на първи лево, че го цепим, братле. Ето ми е сигурно ще ми е на 2-3 хита. Пате, питай, ако не знам как, един път Атрокс беше... Го е, бе. Беше АФК. Йованки. Имаме си Как го оцелих? Ту Несо как се засме. Тупо, стана трети, влезна и стана трети. Да, верно. Ма верно, бе. Това е на хаосто. Сега ще вдигна с първо, изчакай. Че да се приближи още малко на тука. Викаш,
Търпение, Радко, търпение. Ние снимаме клип, си говорим за столичани в повече. Гледайте ги. Защото, нали, Несо е Радко. А аз па съм Рангел Чеканов. Абе, ти си Йовка. Ти си Йован. Добре, аре, стига вече, наистина. Клип. Аз не съм се гледал. Аре, Несо е сега в момента. Вас хелп. Ви го де. Ето да ти си имаш тук. Хайде ти! Кой направи фърстбуда? Аз. Не, тюнаха ли Теди? А, така не са рекови и двамата. Да, знам, съвсем да чисти миньончето. Добре справихме тази атака. Да. Топа не ми бута машините, много е тъп. Често Какво? се морил. То не ти бута машините. Да, ма тебе стоиш и умръца. Ето ме сако не кем. Аз няма се реком, няма смисъл, аз искам да дигна 6. Найк. О, айде 6 съм. Рекови. То страшно много напред дошлих. Май те мене напред. Ще пак. Несо, внимайш от фюрота. Око е. Викаш всичко е... Так. Та ще ме бие, бате, повече... Аз ги бия всичките от техния двор. Баш пък всичките. Аз всичките ги бия. Те нямат още лутове, па ти ми говориш да не ги бия. Какво? Всички не биех баш пък той е тук Мордекайсер. Бия го. Не се знае. Не си взел никаквите ми. Така че... Изели си парите, Несо. И как не си взел никаквите, аз вярвам, че си взел ите. Леле, бощица, бе, не разбираш ли смисъла, бе, човек, бе? Не разбираш ли, че си взел тъпи простите ми? Несо, търпение, Радко, търпение. Това като кажа най-ме кефи как. Ма тази бабичката нещо почва да забравя, аз ти казвам. Да, какво? Теди долу е... Не, Теди е Рангел, не са Теди е Рангел. Аз съм Спас Лютов. Теди е Рангел. Алкабуци. Спас това е муц. You win, mine. Това е Балко. Тихо, бе. Да събирам за листин. Днес имаме и двамата лутове, така че... Чакай да те ще избягат. Че да дойде някой при малко по-натука, прави само една грешна постъпка и пускам първа и... Така, давай! Ай, давай, рейн, бе. Мале, как се нацели. Так. Ай, долу звинче. Мани. Аз пуснах и лута и взех кил. Аз може да ти го взема бак с трета, ама... Вика, айде, сай ти вече да вземеш лукилче, стига ти да толкова да чакаш. Нали? Гледай, аз не се хил да си хилвам. Ема си имам лайфстайлчо. 11 лайфстайлчо. И аз имам 11 лайфстайл. Там. Само че аз съм си взел друг итем. Охо. Видя ли вас? Само да направя една грешна стъпка. Штрак. И викаш всичко бега. Не, штрак и умира. Не видя ли? Сега трябва да пристъпи съвсем малко. Още тапа няма да пристъпи, бе, няма. Тай свалено по 90 демидж за сето. Виж сега да подплаша малко. Пам! Я пата. Ще изкача, бе. Бре. Леле, баца, ями ут. Леле, бате, Сашо. Да, моя лут, като стане, става лошо. Като стане 5 пъти колко тех.
Давай, сайз. Ма, дай фармим миньони. Спа миньони. Аз нещо откачам напоследък. Ти си откатляк. Само лига играем по цял ден. Цял ден и нощ. Не, чак нощове, няма. Двама митне, често. Сега ще ме убият машините тия тук. Стой бе вас, бе. Бате, на колко го оставих? Иди, бе. Бати също ми бутнат колата, сорите. Бати бъгнат, бати. Аз чекам, това некъв И бъгнат. Халко, идвам. Ма направи, че бех на 5 кръв. Бе, нема ти бутнат кола. Те бре па типа, все па с това бутане на кола. Нема ти я бутнат. Не се обело при мене, бе, какво ще? Стой бе. Не ходи по дяволите. Не стихна малко. Я то Ренгър. Си мисля, че ще ме убия сигурно. Ние Аз- батка сега тук путаме количка. Ние батка не си нагоре, батка. Идвам де. Не виждаш. Защото батка то нещо... Викаш, Батка ще се това правим. тук, трябва на бати бъгнатия. Да, ма. Вече не се го фиднали. Ма верно. Фак. Ако тук е прав. Бе, че още не се го фиднали, иначе... нещо е тук некъде, давай. Айде. Бате, сори, че само бях на малко. Аз аде. Тая като си пусне лут... Кой бе, Браво. цария? За лято на 88. Мага. Аре, аз Кю, ръкол. кю, кю, кю. А, така бе. Аз сега дигам 9 вас. Те много се разбихил. Не бе, бате, бях на... Сега вече на 250 хил и сега беше на 300, само с кюта и... Не, Да, бе, той тецата всичко сваля с кюта, смюта. не бе, тя беше на около 300, аз с кюта и 11 хил. А, не, Не сме имали, бе. как бе, ние трябва да се радваме, че играме с тецата. Той е най-добрият от целия отбор. Да знаете, че той е ГГ Хаджа, брото е играл в турнири навсекъде. Винаги е взимал първо място. Да, бе. Само му вижте резултата, само му го вижте. 30 от 0, бат. Какво ще кажете? Само ми кажете, вижте. Не 3 от 3, а 30 от 0. Той участвал навсекъде, бат. Той е винаги... не съм ще убие. Бате! Ама не днеска. Не, Много си мечтай да ме убие. Айде да бутаме колкото можем. Аз ще ти се не знае. Я гледай аз колко атак спид вече. Аз аде. Аз аде. Аде, де. Ела на тук, ела. Нека дойде. Дотнах Това колата. също е спуснал от... Не знам. Егейва се. Споко бе, брат, ела. Те Аз също съм стои да две. не го шинем. Опа! Браво. Помагай за тая. Това вече беше тъпо. Ама аз имам пасивка. Айде вас, де! Бате, вас ти защо не помагаш? За какво и аз да умра допълнително? Ето. Има защо стоиш и гледаш, не виждаш Защото не ли? трябва да умра допълнително, е за това. За какво трябва да стоиш и да гледаш? Защото не трябва да умирам и аз допълнително. Кой играе с Защото това? е са... Не имаше да направи трипъл, ако беше скочил. Да, бе. Сега нема спори с мене. Да. Направо. Сега направо... Това не е игра. Не Ти трябва- стоиш и гледаш храста как мреме. Ти викаш, не трябва да ги фидваме. Да, ама ти в последния момент скачаш Еми, и умираш. По-добре даже да беше тръгнал да бягаш. Ти ми викаш, аре де Васе. Ще Базе. ти помогна още от началото. Бате, тримата бе, бате, нормално на Началото кил. може да ми помогнеш. Да. Не, бате. Не. Бързам, скачили пълно се е видно. Причете. Я, па ми Ще свърши. направо един шът. Абе, 350 милоте. Ето, алковате, с те машинките. Стойде. Бате, 350 лоте, бе, аз ви чакам. Нека стане, да видим. Братле, днес ти само сти сам, братле.
И оставил съм те сам и ти казвам, чакай ти не. Ако ще имаш, няма не правим нищо от за 4. Бате се свалиш на яко. Браво, Джинкс. Джинк баче, видно ли? Умираш. Не си взела никакви яхите ми. Трипл кил! Квадра! Алко, още и квадрата. Няма ли? Нема вече. Та няма да взема. Вече закъснях. Ма нищо все пак, по-има достоинство да направи квадър. И това е хубаво, че може да играе. Аз съм 2-0. Добре, че идва тук да ми помага, иначе ще съм мъртъв също 4. Пато трябва на... Бате ще го... Баба му. Не, бате ще го бия, ама... Просто... Ай, не се пробвай. Не, бате ще го бия, виж. Бате, що аз го бия Васо, нема как да не го бия. Мани го не дей се прочи, ще дойдат многото и ще фанат, аз ти кам. Леле, то си използва ут. И двете, не само. Ай, да бе, нямаше... Викаш, няма го Аз убие. не дей, ще убие! Край, умираш, иди към мене. Алко, лате! Ето, днес е тука. Вика, Алко, елате. Алко, трябваше да дойдеш верно. Вас аз спасявам. Окей. Сори, сега и аз не постъпих джентълменски, ама... Идеш, това бе, машинката. Не стрипъл. Да, пента. Те един кил няма да ми остават па... Нещо ми късна трипъла. Ти ми беше късам кладата, ама... Не се оплаквам. То не е само един път, де. Ти ми късна втори трипъл. Да, бе, да. Ти само малко не си ми класал квадри. Нито трипали. Бат, късна си Палко, бате, тука бутам. Абе, късал си ми повече от тебе. Мафото дойде, бате. Ако не беше дошла, вече съм я бутнал. Ялко, нали знаеш, че не можеш да се опакваш за КС, бате. Те рядо убиеш, бе. Браво, Не, бате. Браво, беги са. Бегай, Теди. Теди, не искам да ти кам, да, ще те убия, ама ти кам, че Ренгър е бати нула. Братле, аз съм 3-2, братле. Знам да, какво го направя? килнах един път вече. Какво искаш? Аз съм 4-0. Един път Теди не е достатъчно. Ялко, братле, ти... Нали бе, вас? Какво? Теди, един път не е достатъчно. Фу, бе, брат, Валко, какво само бърбориш? Тихо. Бати се от лейна ми. Що? Аз Нема е, само и тук ще стоя. бате, Бате, ти не му ми кажеш дали си махаме или не. Стига, бе. Не, сега не се карайте. Нали се, че сега ще правим клипа и ще видиш. Бате, не. леди, ще ме набиеш ли? Стига. Това много мраза, бе, бате. Дай вас. Браво. Бей са. Винаги Да, това аз съм слантил. Ще го биеш ли? Да. бат. Опа, умря ли, бе? Бате, видели как Ти скочих ще на се кулата. правиш на много отворена, бе. Ара, аз такова мрекол. Тя, нали, се правиш на голямата професионалистка тая. Май умре. Я да милионче Си малко. взем нещо за лайфстайл. Хелвам. Аз имам вече 22 лайстайл. Аз сега ще ти кажа колко имам. Аз тя... Аз имам 23. Ти колко каза, че имаш? Аз имам 22. Аз имам 23. Пич, бутам кула, батка. Кучата игра. Аз вече съм си взел 2 му. Теди, са бягай вече. Браво, Теди, бягай. Не, Теди, кучкаш му Не, дей. Бягай, Не, бягай. бат, нема... Бей, Теди, идвай към мене. Не, с тази игра, обаче Теди играе силно, да знаеш. Бат, Тей, умираш. Бат, Нищо. Тей все пак е на мите, ама не е фиднат изобщо. Не съм го фидвал, той е 2-3, не знам кога е взел 2 кила, защото аз не съм умирал беше на мите. Уби веднъж Теди. Не, бате, аз още малко... Та кучка. Ема, задния ути, бат. Моя ли Тате не ти беше улта. Ута ми беше това. Не бе, имам преди, че го взе по късмет. Помагайте, Стойде, дойде. Толкова колко и се. Не, бат, аз Тя е имам лоша, малко на ти са. се знае. Чухте ли? Искате ли си пусна голямата машинка, бе, войнари? Те се хилна, бе, бат, не ми извините Те са мислите. много Ето, аз трябва да си хилна.
Това ще бъде след малко. Да, бе. Това нек си се, но... Де да знам, бате, някакво много яко е това. Еза. Пил. Хора, отивам за дракона, ама сам чухте ли? Не со ски, са, не со ски. Ски ще е това за тебе, не со. Не трябваше да го правя. Какво как шутдауна ли беше за мене? Не. Асе, ти си срам. Бе, Какво бей, бе? Вика си, Ало ме срамиш. бе. Алко... Добре, не може да го видиш. И това ли, бе? Ела, бе, мамо. Алко, какво е това, бе? Да, бе, Аз ще направо. вземем нещо. Така ще му вземем само малко. Мира. Това ще правим сега. Какво направо? Сега ще правим малко повече лайфстайл. Сега ще взема още един итем за лайфстайл. И после си взема един Infinity Edge. И там вече може да си вземем да Будастър. Алко бути, ако и можеш. после, и сега децата бие драконо. Браво, бе, Теди, бе, браво на тебе. Не, тези тази игра, верно игра силно. Бати, вчера играх. Малко, само внимай, защото то вече май ще убие. Бати, да идвам ли при вас? Сега съм го клесал. Да, идвам при вас. Те се предадоха. Да. GG и те се предадоха, ето, на Прикма, иначе силна игра. И това беше от нас YouTube. Очаквайте още клипа, бай. Ойка, бай. Спря ли? Да, бе. О,